Здравейте хора, аз съм DBG12 и днес ще играем в един сервер, който дори му забравих името. Надявам се да се чувам по-силно от миналия клип. А тук има един, дето хич не искам да се доближавам до него. Дори ме здрав. Защото аз съм с такава броня, т.е. такава. Може да си взема кит PvP, но аз съм тук за да оцелявам. Много кашлям, ма нищо. Сега започваме да играем. Не знам, 6 хора сме. Абонирайте се, дайте положителен вод. Ще има фейсбук страницата ми. Ако може да харесате, там ще казвам кога ще има нов клип. За какво, дали ще има лайв стрим или лайв чат. Там ще разберете. И сега да се отнасяме към играта. Тук съм влезнал в един много хубав сервер, в другите хич не ми харесва. Как да го кажа, не бяха кой знае колко привлекателни. Така му го нарека. Това примерно не ми харесва от този сервер. Ще свикна. Този сервер имаше много спрета пишете. Хич ми хареса. Аз на който снимахме вчера. Защото тук има едно защо. Там нямаше да пиша kit user, нали вчера си бях взел и не ми го даде. И прекъща не ме спомня и трябваше да търси. След това реших нов клип, в който ще правя ето това. Искаш ли да... да ме тръгнат към моето място. Не. Изключение, махайте се. Не ви харесва. Чета, каш. Искам ето което е така някакво подобно каш ще си направя. Тук изобщо има рисове. Видях в началото. Ще говоря малко по-силно, за да ме чувате по-добре. Сега... Сега ще чуя да разгледам къщата му, дали наоколо има така. Той е там. Иди, даваш. Това ми харесва. Имам скин на едно желе, само дето оцеляваща. Добре, как няма да ги убия? След това сме чето зайци. Зайка, много бърза. Братле, трябва да се научиш как да си правиш кит. Не, няма грифа, само... Няма да взема нищо, не съм чак толкова скъпа. Но тази лодичка, тя не ми трябва за купи. Ето момче, само ти кажа, научи да си как да си правиш кит. Ще затворя вратата. Значи се наистина. Да не се заслужава да играеш. Соце. Магарите. Тук е добро място за оцеляване с една дума. Но едно нещо не ми хареса, че през нощи някъде по-късно, тук сега по-късно, само днес изключение 9:30. Да. Добре, той сигурно е взел нещата тук, като гледам. Ама все пак аз ще се върна да ги взема. Аз ще те взема. Там беше къща, да. Не знам сега какво да ви кажа. Да, клепва, че са по 10 минути, защото имам банди. Какво става? Клепва, че са по 10 минути, защото имам с бандикам. Пък той ми позволява само по толкова.
Защото в Hubs само за няколко секунди да снимаш ти вземат 2 гигабайта. И за това да не го правя с Fraps. По-лошо му кажем. Най-сетне, благодаря ти, благодаря. Ако ще си взема. Така, силно. Нещо друго. Това малко ще се взема. И до скоро. Благодаря. Добре, вижте го. Той е хак. Това аз така не го. И се върнахме. Най-сетне бягах от едни хора, защото видяте взех. Ами той беше взел така, че много не ме хареса какво беше направил. С една дума беше взел странка, видяхте сами, аз ще да му ги взема. Взех това и странка. И сега се чудим къде се направи къщата. Ето винаги като бяха в новите апдейти, за мен това е много яко. Е тук. Е тук за мен изглежда добро местенце. Мога ли да шупя? Да. Добре хора, тук ще е.